Здрасти хора, ще снимаме новото видео. Сега ще пукаме желенца. То ще е по-кратко. Ето, вижте желенцата. Павел взе едно. Лей сега. Само, че и минават тук доста колички. Нищо. Показваме ви как се пукам. Аз, между другото, мен тези желета... Пъти се пази. Мен тези желета ме правят щастлив. Между другото. Сега гледай се. Тези желенца ме карат да съм щастлив, между другото, защото някак си, когато ги пукам, имам някакъв прекрасен вкус и нещо пукането ме успокоява, прави ме щастлив. Да, наистина. Хайде, пукай второто желенце. Това го доизсмука. Да, и после ще ги хвърлиме в кофата, оная. Просто сега ги събираме на купчинка. Ето, това е сега... Ето, момене, приятели, и аз пукнах вече едно и там. Ай, съпи. Чакай първо Павел да пукне. Ето сега това е оранжевото. Браво. Спука го. Има шанс буквално да гръмне в камерата и да опръска всичко. Да, наистина има шанс. И има шанс също да му гръмне в устата и да го задави. При мен днеска ми гръмна в мене. Сега да не гръмне в камерата. Ето, това е ананас. Да, много. По-скоро едно друго, много е вкусно. Да, всичките са адски вкусни. Да. Това е сега жълтото. Да, бе. Изядахме ягодата, червеното и оранжевото и сега... А това, само че това не сме го яли, само аз ще го опитам това. Да, да. Пукна ли? Много вкусно. Имам топче вътре. Разбрах. Ето сега е мой ред, приятели. Е, това на го. Чакай малко. Много вкусно. Да? След това Антон ще си пукне последното желенце. Беше това най-якото. Опръска цялата камера. Цялата камера е опръскана. Снимаме видео. Окръли с пако. С желе. И за мокрехме. Павел, сега ти снимай. Сега ти аз как. Здрасти хора, сега ще пукнат това желенце. Ей, това е оранжевото. Хора влеца, ама Ники си трябва да го ловдеш цялото. Пукаме. Хора, Да се чекаме на хора да ви кажа, че аз съм брат на Ники. Хора да ви кажа, че аз съм брат на Ники. А той не е приятел. Го вижте го, прасето, Ники. Брат, чао, как го пръска? Да, брат, ти какво правиш, бе? Така се го навирал в устата. следно желенце. И Да. то ми се махли от устата, бат, и се пръсна. Хора, целият телефон е мокър. Целият телефон е мокър, хора. Вижте го. Намокрих всичко. Да, телефон е мокър. И Антуан е лодка. И аз мокър. Хора, лодка. Още си мокър на лицето ми от мен. Хора, айде да кажем чао. Не, аз ще държа. Да. Опа, ще е малко да видя. Чао! Хора, това беше всичко от нас. Чао!